хубаво вътре. Естествено. Естествено, че няма да е хубаво. То ако беше хубаво, ще да кажа. То само лъки блокове. Той толкова ли обича лъки блокове? Наистина, толкова ли обича лъки блокове? Спам тайм. Не, само не спам тайм. А то какво значи спам тайм? Аз какво говоря тогава? Майко мила. Много малко Начо Спайдър. Аз много съм искал Начо Спайдър, но нямам какво. Това ми трябва за ребърв, между другото. Ама няма да го направя сега. Защото вижте какъв хубав бейс имам и той ще се махне целия. И парите ми ще отидат, ето вижте. И парите ще ми отидат на 1 билион. И ще имам още един слот. Абе, ужас. Ужас. Няма да го направя. Много гадна песен и дразнеща. Винаги, когато Сами е пуснал тази песен... Защо се кефят на тази песен всички? Не знам защо. Мога ли да вляза тук? Не мога да бъда брейнрот. Чакай я. Какво ще стане? Тук какво пише? Generating AI. Естествено, че ще е AI. О, сега да се спалне... как се казваше? Самини спайдерини. О, Драгон Канелони от Тему. Драгон Канелони. Вау, много хубав. Sorry if you lack XT. Не лагвам в момента за сега. Ама ще лагна сигурно. Като нищо. Не, само не ме... Знаех си. Има ли пинята нещо, алабал? Защо няма пинята? Това искам от целия апдейт. Шегувам се. Това какво е? Какво това е Lucky Block? Rainbow Lucky Block, даже е Rainbow. Митик. Тренострото турбо 3 миля. Това... Защо така правите? Дайте ми нещо хубаво, аз нямам нищо хубаво. W спам, L. Не ми харесва този спам. Не беше хубав. Не беше хубав. И не беше хубав. Знаеш какъв кокофанто ще ти дам? Аз искам хубав. Искам хубав брейнрот, те ми дават някакви... някакви Треноструто Турбо 3000 и някакви Кокофанто Елефанто, майко мила. О, не! Само не Flashing Lights Coming. Това ще е хубаво. Това няма да е хубаво, иска да кажа. If you're photosensitive or epileptic, leave now. Няма да ливна. Така, правим още... да видим какво ще ни се падне в какви брейнроти. Ще трябва да продължим още един клип. Спокойно, това ще е първата част. И ще продължим още една.